Видеото е заснето на тези зверове. Джирикс, Дъртъл Трик. Линк в описанието. Каза 14.00. Дама, реших да изграйнда малко кинти. Е, не. Що са толкова бързи, бе? Брат. Какво правим, господине? А че, да видя регистрационно, бе. Това е да го си. Какво прави тук, господине? Може да свалите каската. Господин полицай, бих предпочел да не свалям каската си. Защо така? Защото не искам самоличността ми да бъде видима. Аз искам да я видя. Господин полицай, офицер Милев, опасявам се, че не мога да направя това, което искате. Защо? Не можем ли да измислим нещо? Какво да измислим? Добре, айде, ама трябва да покажете документ на колата. Господин Милев или Минев? Минев. Автомобилът ми е даден от клиент. Няма документи. Правим застрахователна измама. Има ли как да затворите вашите очи за тази... за това дребно недоразумение? Примерно да ви почерпя едно кафе и да ви се падне късмет пари? Не, не искам. Аз съм само тези полицаи. Господин полицай, а имате ли нужда от нещо? А, от нищо нямам нужда. Изглежда сме в безизходна ситуация. Как предлагате да процедираме? Не знам според вас. Това трябва да се направи в тази ситуация. Мога да ви дам информация, която би ви била полезна. Те са информация към шефовете аз. Ага, мисля, че това би било полезно и за вас. Я къде, че ми стане интересно. Виждате ли цвета на моята фанелка, господин полицай? Тя е зелена. Има нова престъпна група в града. Тя жужи на наркотици и на автомобили. Вие от нея ли сте? Предполагам, че ще се срещаме често. Ако искате, момента да ме арестувате е сега. В противен случай ни очакват много приключения. Маре, господине. Аз тук съм дошъл за друг въпрос, не за да... Слушам ви. Тази кола значи не е ваша? Не. На клиент е. Кой е вашия клиент? Човек, който се е набутал с лизинга и иска да си вземе каското. Колата се разглаба за скраб, застрахователите мислят, че е открадната, изплащат каското. Добре, ясно, разбрах, бе. Поне ще го изплатят ли каското? Би трябвало, господин полицай. Думам да го изплатят, мали че почва да вали зверски. Пожелавам ви хубав ден. Аз отивам в храстите. Дано не се срещаме по същия повод. Дано. Как сте? Добър вечер, господа полицаи! Аз друго търсих, ама... Ние сме... Депозит Холдинг Секюрити Груп. Грижим се... Не, да, точно така. Ние сме като СОТ. Хората ни викат по къщите си, по магазините, по бензиностанциите, за да се убедим, че техните сейфове са в изправност. Това е служебната ни нова плаха. Точно така. Държа да отбележа, господа полицаи, че понякога без диска ме можем да пуснем сота. Няма да се притеснявате, ако ни срещнете на адрес ме. Имате ли документ? Ама разбира се, господин полицай. Ама да, хайде. Я, дайте ме. Една секунда. Заповядайте. Моля да го прочетете на глас. Да, и тя го има. Добре, не го давахте на мен. На него. Колегата ще го прочете на глас. Следвах си инструкциите на кмета на Лос-Антоско Куцунджата, попълвам този документ като собственик на изпълнителен директор на Deposit Holding Security Group. Нямам идея какво трябва да е DHCG, предполагам. Deposit Holding Security Group. Аха, да. EOD Капитал. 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 10 лева, разделени на 10 дяла по 1 лев. 5 дяла собственост на майките и 5 дяла собственост на Джеси Георгиева. Аз. Добре. Този документ ще го запазя и... Та е вярно, господин полицай. От мен по инструкция на Тунджа. Дадахме му пари. Питайте му. Той обича пари, може и така да е. Не, така е. Абсолютно обича, повярвам. Обаче... консултацията ми искаш. Униформите нещо не ми харесват. Ама те не са полицейски. Те са със специалните пагони. Блекинело, блекинело. Вижте.
Да, не е нито с окей, ама вие имате значка. Ама тя не е полицейска значка. Чакай да видя, че... Я копиш, я си махнете ръцете си ги. Я мръдни ме, колега. Не знам, колега, съвсем полицейски ще ми изглежда. Лос Сантос полис. Къде прочетохте Лос Сантос полис? Ами, Лос Сантос полис да опише. Ми спалете си раницата. Махнете си раницата, отгоре пише. Аз нямам раница. Да, да, това което е. На значката ли? Да, там леко. Е, кобура не мога да го махна. Добре. Извиняваме се, господа полицаи, отиваме на адрес, викат ни спешно. Един сейф е закъсал. Пожелавам ви лека успешна вечер и нека стетоскопите бъдат с вас. 2250! Ево! Ево, ево. Йоане, мачкай тази питка, Сарчо! Носете късмет нещо, моя. Джаси, ти ми носиш много повече от късмет. Този, между другото, ми е любимият магазин. А, да, това е ясно често на между другото. Тя, че щях да слязам, ако знам, че ще кажеш, а, не слизай. Значи, когато аз сляза, тогава сме паркирали. Да. И пак не става нищо. Мисля, че това няма функционалност. Сега ще пробвам сейфа. Сега пак няма. Сега тишина. Кажи се, тествай. Бързо ляво, бавно ляво, бавно дясно. Аха, аха, това е истински сейф. Пише, да, ако не го пише. Изрично го пише. То това ни е дейността, господин полицай. Чувате ли ме? Ние сме Deposit Holding Security Group. Deposit Holding Security Group. Deposit Holding. Разбира се. Прекрасната ми приятелка Джаси ще ви представи документ. Тя е мой съдружник. Само че имате ли аптечка или лекарство? Трябва, това е много прецизна работа, господин полицай. Трябва да видим, че сейф е в изправност. Какво казахте, че са свързали с вас? Сейф е в изправност. Не знаем още. Ще разберем. Как се казва собственика на магазина? Мали. За какво се свърза? Не знам, господи. Чакам ви. Аз ще погледам дали е в изправност. Всичко е наред, господин полицай. Сега ще видим дали е наред. Нещо заяжда около 60-ката. Да, полицай, може само да оставите моят колега да свърши работата. Ще се говоря, ние не бягаме тук сме. Не се извършваме работата. Бягате, просто гледам каква е работата. Разбирам, но господин полицай... Старите сейфове се изтъркват и зъбците им започват да заяждат. Да, слушам. Собственикът на магазина ви извиква да го тествате, така ли? Точно така. Да го поправим, защото мисля, че... Слушайте. Слушайте, Джас. Да, обади се на моя колега и каза, май имам проблем с сейфа. Ние сме тук да го тестваме и ако има проблем, да го установим и да го премахнем. Разбирате ли? Така, мога ли сега да ви задам един въпрос на вас? Да. Защо като... Ау, боли ме. Мисля, да. Ти ще тръка ли, бе? Е, от сейфа? А, ясно. Добре, елате да говорим. Еми, аз ви казах, дърпнете са колегата свърши работата, вие не. Така. Ма то като задържа не се чува. Много странно, що не го чувам.
пак върви със себе го. Ами, много е стар. Много трудно. Смисъл, на някои места заяжда, на други пропада на 3-4 цифрички. Като старо ученичешко шкафчо. Дали знаете, от колежа. Нещо да ми помогна? Не. Само тишина. Да. Това е всичко. Разбира се. Джаси, та твоята принцеса ли е? Да, моята. Наред ли е всичко? Да, всичко наред. То сейф е за смяна. Сериозно? Изпрати му оферта да го подменим с новите гредита. Между другото, господин полицай, успяхме да установим и какво е задействало сота. Какво е задействало сота? Елате да ви покажа. Защо сте разбили сейфа, господин? Не е разбит, отключен е. Отворен е. Вижте. Моля? Отворен е. Абсолютно отворен е. Кое е счупено? Как е счупено, бе, господин полицай? Господин полицай, това се нарича панта. Не знам как се нарича, аз съм по тия неща. Чакайте, господин, да кажа. Само да подготвим офертата. Така, виждате ли ето тези 4 щифта, които всъщност заключват голямата ключалка в касата директно. Не? Това е масивна стомана. Въпросната масивна стомана, тя е проводник. И когато се пипа нещо по сейфа, този проводник може да предаде ток, който задейства автоматична алармена система. Господин полицай, вие естествено сте запознат с това. Поради тази причина, тъй като сейфа е стар и е в неизправност, когато сме го пипнали, най-вероятно алармата се е задействала. Ще го изолираме, ще направим пълен ремонт, ако разбира се той откаже офертата, но за нас е по-добре той да си купи нов сейф, защото аз не знам колко пъти вие сте идвали тука, за да пофалшиви сигнали. Само пофалшиви сигнали сме идвали. Тук да сме идвали да фалшиви сигнали. Ако трябва им чест. Отлично. Това е супер. Значи, на време сме го хванали проблема с сейфа. Не, то принцип са работи с ръкавици тези неща. С ръкавици ли? Ама аз не съм престъпник. Мен не ме интересува дали има отпечатъци или не. Ток не може да ме хване. Стоманата е изолатор. Само ето тези медните щифтове, те са проводник. Има и вътре интегрирани жици. Дето са медните, от тях може да ви хване ток. Е, не, то ток няма да ме хване, няма проблем. По-скоро ще ме хване ток от това правец тука, селката. Или от кафе машината, ако я изпуснем докато пика, но иначе не. Каза, че иска след малко да се върнем пак да го оправим. След малко да се върнем да го оправим? Да, не, утре ще е хани. Утре ще е хани, да. Добре, как кажа? Пусни му оферта за $1337, толкова е новия сейф. Ама добре, обаче следващия път ще ви помоля да се погрижите да се активира сота ларбата. Значи господин полицай, няма проблеми. Утре, защото няма проблеми. Даже сега няма да има проблеми и ако да се такова сота ларбата. Разбира се, ще сменят сефа. Не, зависи, ако приеме офертата, приеме. Ако не е. Най-вероятно не сте написали кода на сота. Не, има автоматична ларма, господин полицай. То магазина си е отворен, аз няма какво да въвеждам тук някакъв сот. Вижте, говорете с собственика на магазина и се опитайте по някакъв начин да не се активира. Да, извинявам се много, че така се е получило. Той е голям идиот, господа полицай. Извинявам се за това, което казах, но той не е съм голям идиот. Да, пълен. Между другото и банката ще трябва да проверим скоро. Там по-добре е дети. Добре, господин полицай. Ама викат ни. Че там си има охранители. Ама да. Те ще се погрижат. Няма нужда да идвате. Добре, господа полицай. Нещо да. Допълнително да ви черпа една поничка. Тука са ни дали на аванта. Да, искате ли? Еми, да, може също. Да, се много богати. Ей, тука има много добър саундтрак в този магазин. Да.
Какъв е то сам? Е, това железари на Амет Тайфа. Рамит. Добре, дайте да излизаме, че тук става леко сантиментално, късо дистанция. Успешна работа. И на вас. На вас. Виждаме го сега полицай. Ранена ли си, Ханбан? Да, малко. Един гаден съднокош мъж ме рани. Ма Рамито ли? Не, не, не. Друг. Луд. Ударя ме. Рами го ударя и той реши, че ще удря мен. Веднага те карам в болницата. Да, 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 веднага трябва. Майко. Заповядай. Много добре. Приказвам. Е, работи. Еми, заслужихме си го. С толкова разправи. Така се прави, това е идеята. Това е чара. Чара е такова да ги въведеш в заблуда. Обаче и на тях да им е густо. Да не се чувстват преебани.